Здравейте, приятели! Искам да ви покажа какво означава да си рибар. За всички приятели, които не са ходили за риба, нямат си на представа какво е да си рибар, сега ще ви покажа какво означава да си рибар. Сега разбрахте ли, приятели, какво означава да си рибар? Да стърчиш като хуй и да мълчиш като путка. Това е да си рибар. Чао, обичам ви!